Знаете, зум радиш пуша да снима и зумът врътне. И това е. И Хешъл дали е ангел или е демон. Много яко филмче. 2010 година е скоро. Не видях кой е режисера, но трябва да се провери. Old School, добър филм. Old School режия, як филм с поента, с като гледаш 80-ти филм. Хешъл. Като той гледа ли го Небо над Берлин, що е с ангелите. Формакофилия. Не е фармако, тук формакофилия. Това някой има сексуални спогоди спрямо формата геометриска. Нека беше това с инсектите. Фармакофилия. Не е фармако. Фармика е мравка. Формика или фармика? Формикофилия. Да те лазат боболечки. Мравки изключва. Изморих се. От шо? От снимай. На дете кому да дадат нещо като... Лаз. Он не изтия, така и че почне да чепка и сега да го остави па да... Подпри отдоле с такова. И аз дома кога свира и када го оставя. Спада. Ама сега като срътам късе клати и че падне. Ти искаш такова да имаш. Снимателят ще дава в мътъла. Демек на кран. И после като включиш на YouTube това шейк има стабилизатор, стабилайз на видеото и аз сега ще се клати, знаеш, неко и прави бранове на чошовете. Ти Анцон до този ефект, то там е изпаднал. То бранове. Не, усвръха на документарица. Нека падне. Снимай, ле. А шо документарица снима? Има още 24, така не беше хоммейт, не трябваше да се снима. Искам да си купа меморийска картичка телефон.
И кабел таков, ако имаш USB, иска да ми дадеш. Шо? USB кабел. Шо да биде? А? Шо да биде? Шо да биде? Кажи, аки биде нещо. Шо да биде? Кога кажах, че биде нещо? Чек. Шо че биде? Шо да е? Слушаш ли кучето? Това слушам на слушалките на скайп, когато слушам. Слушам на слушалките на скайп. И слушам кучето му калава. И че направя спидпен да оди бръшка звук. Замислиш, че се слуша на него. От музиката ти от мобил.